Здравейте хора, аз съм Итака БГ и сега ще ви покажа с кое приложение снимам. Така, ето това REC. Така, след като влезете в него ви излиза това, което виждате. Така, само че тук по принцип пише 700. А за да се вижда по-добре е хубаво да пише 1200. Затова аз си го правя на 1200 и по-хубаво се вижда. Така, тук по принцип е 5 минути максималното. Затова трябва просто да го нагласите да е на 20 минути. За да може да снимате, т.е. примерно 20 минути, за да се снима по-дълго. Така, това си остава 8 битрейта. Това тук, ако искате да има аудио, ако искате да няма. Така, тук по принцип, където пише 100 подолу, пише рекординг. И така започвате да снимате, само че няма как да го покажа, защото примерно пише стоп, така ще спра видеото. Така, да го изтеглите така от Google Play. Ето го всъщност. Но така, пишете R-E-C. Така, лупичката и цъкате първото. Rex Screen Recorder и го инсталирате. Така, това е приложението. Така, малко е бъгаво, или поне за моя телефон, не знам. Защото обикновено на другите не бъга така. Така че в коментарите, ако искате да ми напишете някои и други приложения, за да мога да снимам по-добре. И това е. Дано съм ви бил полезен. Да, ударете по един лайк, абонирате се и довиждане.